под връх Селимица, от към Пернишката долина, и виждаме язовир Студена, Делта Хил по-близо, Кладница, а това може би даже е Рударци, зад Бора. 100%. И натам виждаме Драгичево, или Даскалово е това. И Перник. И някакви заводи. Стомана Перник, примерно. Или както и се казва с новото име сега. Нататък какво виждаме? Магистрала. И трябва да си внимаваме в краката, защото сме на скалата. Тук имаме господин Мончев, който си изкачил на върха. И нататък западните покрайнини. Трудил се на върха. Трудил се. Месеца е май, 11. Така че е по-скоро прохладно, отколкото да е топло. Но въпреки това е прекрасна планина и чист въздух.